Здравейте! Днес искам да ви покажа няколко монтажа, които се ползват в Фидериболово. В интернет пространството може да намерите много клипчета такива, но аз смятам, че е хубаво и аз да направя едно и да ви покажа нагледно как стават нещата. Така, нека да започнем с инлайн монтаж. Той се прави последния начин. На основното влакно се слага вирбелче с карабинка. След него слагате едно гумено или пластмасово стоперче, може да ги намерите в рибарските магазини. Слагате стоперче, след това пресуквате влакно, като ето и перличката и те трябва да са свободно движещи по основното влакно. След това пресукваме влакно. Ето така. И връзваме. Аз лично прекарвам 2-3 пъти. Навлажняваме, стягаме и готово. Получава се едно по-твърдо отвеждащо рамо. Ето сега ще ви покажа за какво става въпрос. Влакното, което е останало, го режем възможно най-близко до възела, който сме направили. Режем и е готово. Бързо, лесно става. Ето така. След това тук закачаме кошничката. По този начин, ето това е вашият монтаж. Инлайн монтаж. Кошничката се движи свободно, пърличката не позволява на вирбелчето да се удря във възела и по този начин да го нарани и евентуално да се скъса. Ето това е. Следващият монтаж, който искам да ви покажа, е патерностер. Класическия патерностер. Разбира се, има няколко разновидности на патерностера, но аз ще ви покажа. Тоест ще ви покажа 3 от тези разновидности. Най-бързият, най-прост и най-лесен патерностер е този. Правите един голям куб. Да речем е така толкова голям. Това са около 25 см. Връзвате. Ето така. И след това едно ето такова разстояние, може би. Режете и се получават две отделни, да ги наречем, рамена. По-късото рамо, на по-късото рамо правите купче или другия вариант е връзвате вирбелчето с карабинката. Ето така. Сега ще го вържим набързо. Само за да ви покажа. Ето така. А на другия край, по-дългия, правим най-обикновено клубче. Ето така. Ето това е. Тук закачаме кошничката, а на другото рамо, по-дългото, закачаме
повода с куката. Ето това се казва, това е класическия патерностер. Ще ви покажа и друг патерностер. В интернет пространството може да го намерите като патерностер на Gardner. Той също се прави много лесно. На основното влакно прекарвате вирбелчето. След това правите едно голямо купче, може би е така толкова голямо, около 10 см и връзвате с двоен възел или троен, както казах. Хубаво е възълчетата да ги навлажнявате, за да може да се затегнат по-хубаво. Ето така. Свободното влакно, което ви е останало, правите едно купче в края и на това купче слагате кукичката с повода. Ето така. Хоп и готово. Ето това представлява патерностера на Gardner. И ще ви покажа още един патерностер, който за мен работи много добре както на затворени, така и на реки. Той също се прави много лесно и работи безотказно. Правим едно голямо купче, 10 на 12 до 15 см. Ето така. Така. И над него правим още едно възелче. Като от възелче до възелче разстоянието не трябва да е по-голямо от 2 см. Нещо ето такова. Ето така се получава. Тук закачаме кошничката, а тук между двете възелчета прекарваме кукичката с влакното и я връзваме. Сега ще ви покажа как. Това ни е повода с кукичката. Между двете влакна, тук са получили две влакна, има нещо като джобче, прекарваме между двете. Ето така, прекарваме между двете. И кукичката си я прекарвам през ушенцето на нейното си влакно. Изтегляме и готово. Тук това влакно, което е излишното, след направата на двете възелчета, можем да го срежем. То не ни е нужно. Ето така. И готово. Ето това е. Ето това е монтаж. Много лесен, много прост, много хубав, много резултатен. Повода на кукичката се движи свободно между тези двете стълбърчета. Ето тук той се движи насам и насам. Има си своите минуси, разбира се, които аз съм ги приел, но от риболовите по Дунав с различните монтажи съм разбрал, че този работи, за мен лично този работи най-добре. Ето така. Има още един начин за направата на инлайн монтаж, когато ползваме и
едно по-различно рамо. Целта на това рамо е да направи самия монтаж да го направи много по-чувствителен, защото когато говорим за чувствителност, най-чувствителният монтаж в фидер риболова, това е патерностър. За целта някой, не знае кой е измислил ето това нещо. То се прави, има ги готови, мисля, че има такива готови рамена на престън, не съм сигурен, но повечето от нас предпочитаме да си ги правим. Разстоянието между ето това тези вирбелчета ги има в риболовните магазини, разбира се. Мисля, че те са за матч, но успешно се ползват и в фидер риболова. Те идват ето така, заедно вирбел с карабинката. След това ние ги разделяме и между тях слагаме пресукано плетено влакно или монофилно, както вие прецените. Въпроса, нали, да изглежда добре, колкото се може по-малко стърчащи краища и така нататък. Ето това нещо представлява. Това нещо го слагаме на основното влакно. Прекарваме го на основното влакно. След това слагаме гумена перличка или каквато имате. Въпросът да е с малка дупчица. Така, тук има една тънкост. Когато говорим за... мисля, че миналата или по-миналата година приеха едно правило в фидер риболова, че минималната дължина на повода трябва да е 50 см. Обаче измерена от дъното на кошницата. Затова в този случай, когато ползваме такова рамо и кошница, разбира се, пресуканото влакно трябва да е под кошничката с пресуканото влакно. Точно така. Затова тук ще пресучиме, но ще го направим достатъчно дълго, че когато закачим куката, тя да е под кошничката. Там да почва. Да речем, че тази дължина е достатъчно. Ето така. Излишния край го режем. И се получава нещо ето такова. Ето така. Тук закачаме кошничката. И нашият монтаж е готов. Ето. Идва под кошничката. Тя се движи свободно по линията. Не трябва да има абсолютно никакви стопери зад нея, затова и когато ползват риболовците шок-лидери, те ги пускат по-дълги. Да речем 3 пъти дължината на въдицата. Си рече, ако вашата въдица е 3 метра, шок-лидера ви трябва да е поне 9. Може и 8, не е проблем, но 9 метра това е, което е прието. Ако пък въдицата ви е, да речем, 4 метра или там 3,90, шок-лидера ви трябва да е 12 метра или 11, не е проблем. Идеята на това нещо е, ако сте закачили риба и влакното ви се скъса, защото примерно се е протрило от мида или нещо просто се скъса, кошничката да се изхлузи от основното влакне свободно, да не може да се закачи някъде и рибата да не влачи тази тежест с нея. Както споменахме вече, минималният повод в състезателния риболов с
фидер е 50 см. Сега има хора, които правят и друго. Както е основното влакно. Не го пресукват, ами ползват тъй наречения фидер гъм. Наподобява на ластика, който се ползва за щеките, само че тук този е прозрачен. Примерно взимаме едно парченце около 20 на сантиметра, нещо е така. Такова. И аз лично го правя по този начин. Нали, в долния край, хубаво е да сложите едно шлаухче, силиконово шлаухче на самия фидергъм. После ще обясня защо. Слагате едно силиконово шлаухче на фидергъм и го ставате там. С другия край, който взимате основното влакно, слагате ги двете ето така. Ето така и слагате двете едно от друго. Правите едно ушенце. И прекарвате и двете през ушенцето по 3 пъти, да речем. И затягате. Така. Излишните краища ги режете. Късите, които са ето тези двете, ги режете. И се получава ето това нещо. Ето така. И фидер гъма всъщност играе ролята на пресуканото влакно. Ето така. От тази страна на фидер гъма, нали, имаме вече славче, което сме му наденали. И тук правим просто едно възелче. Едно малко възелче. Изтегляте го колкото се може по-насам. Ето така. Режете тук. Ето това възелче. На него правим следното нещо. Само секунда. Нали, имаме си кукичка с ушенце. Какво правим? Прекарваме кукичката през ушенцето. Изтегляме и се получава ето това нещо. И се получава ето това. Нали така? Прекарваме гъмчето през тази дупчица. Ето от тук. И стягаме. Когато сме стегнали, това възелче, което направихме най-долу, не позволява на повода с куката да се изплъзне. А шлаухчето, което сме сложили върху гъма, го слагаме върху ето тук отгоре, върху възелчето и където е куката. Ето тук отгоре.
После, когато искате да смените с друга кука, махате шлагчето насам, махате тази кукичка, по същия начин слагате другата и пак слагате шлагчето отгоре. Ето това е другият вид инлайн монтаж. Ами, това бе от мен.